Твой ден се завръща след рекламите. Ден след като митрополит Даниил беше избран за патриарх на Българската православна църква и Софийски митрополит. Днес той отслужи първата си литургия като глава на църквата. Даниил Видински беше избран за глава на Българската православна църква след балотаж, на който получи 3 гласа повече от врачанския митрополит Григорий. В Патриаршеския избирателен събор взеха участие 138 делегати. Церемонията по интронизацията на новия патриарх се проведе в катедралния храм Александър Невски. По тази тема сега ще коментираме с доктор Димитър Поп-Маринов, дългогодишен преподавател и бивш декан на Православния богословски факултет ВТУ, Свети Свети Кирил и Методи. Здравейте, професор Поп-Маринов. Здравейте. Веднага на важния въпрос. Кой е Даниил? Това е труден въпрос. Да, от всичко, което знам до сега, което съм видял, което съм слушал, това е човек, който е сериозен, има духовен опит, който е изключително важен за църквата, има административен опит, истински монах, който е живял в манастира, а не просто така само да е ръкоположен и да се разхожда на едно и на друго място. Другото нещо, което е важно, имал опит и в международен план, бил е в Америка, в Съединените щати, 7 години. Тоест човек вече зрял на възраст, добра възраст, млад като патриарх и се надяваме за всичко най-добро бъдеще за Българската църква от негова страна. Професор Поп-Маринов, споделяте или не твърденията на отделни хора, които следят ситуацията в църквата от години, че Даниил всъщност има, как да кажем, грубо казано, зависимост от руския клир, от въобще от руското геополитическо положение? Въобще трябва ли да коментираме този тип геополитически наклонности на новия български патриарх точно в момента? Значи, вижте, ние живеем в свободна страна и всяка може да говори каквото си иска. Но от гледна точка на църквата, от гледна точка на интересите, които ние имаме, и особено тези, които са в църквата и са вярващи, а не само формални християни, тези неща трябва да бъдат оставени настрани и да се поглежда чисто църковно. Защото иначе ние политически, според нашите си пристрастия, можем да украсяваме с един или с друг цвят, както митрополитите, така и всичко около нас, и да се даваме лесни обяснения на сложни въпроси. Какъв беше сигналът за присъствието на Вселенският патриарх Вартоломей на вчерашния събор? Доколкото разбирам, това се случва за първи път при избор на български патриарх. Едва ли аз бих могъл да дам точен отговор за това какъв е сигнала. Разбира се, всяка църква, и особено пък и Вселенската патриаршия, като знам ние какви сложни отношения сме имали с нея през годините, се опитва да оказва своето влияние. Плюс това в въпроса, който вие поставите от гледна точка на геополитиката, конфликта, който е в Украина с цялата тази сложност, която имаме, разбира се, той се опитва да привлече на своя страна, чрез своите си разбирания, своята си политика и българския патриарх и българската църква. Не съм аз, който ще давам съвети в това отношение, но смятам, че за нашата църква, въобще за нас като народ, много е важно да се погледнем на нашия двор, да се погледнем на нашата църква, която за 30 години премина също след промените. Премина през много катаклизми, имаше разколи, събития, период на очистване от комунистическото минало и смятам, че този патриарх, който е от ново поколение, не от моето поколение, което расна по времето на комунизма и атеизма, човек с ясни виждания по отношение на много неща, ще поведе църквата в чисто духовен план, като вижда какво става около него, съобразява се, но преди всичко се стреми да гледа българската църква и вярата на българския народ, защото нашия народ в голямата си част, в огромната си част, бих казал, е религиозно непросветен. Ние имаме много добра интелигенция, много умни хора, но в религиозен план знаят много малко по отношение на самата българска църква, по отношение на вярата си. Тук е много
вярна българската поговорка, по вода ходим жадни, по вода газим жадни ходи. Добре, това много ви смятам, благодаря. Това е едно от важните неща. Професор доктор Димитър Попмаринов, дългогодишен преподавател и бивш декан на Православния богословски факултет ВТУ Св. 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 Кирил и Методий. Новини и реклами, връщаме се после в студиото.